общото между модата и конете? Скоростта. Всичко се развива много бързо в модата, при конете също се развива много бързо. Момичетата са страшно смели, за да облекат тези костюми на коне. Значи, манекенките не искат да ги обличат тези костюми, а камо ли да са на коне в тази скорост. Говориме за скорост.